И, а именно, промените в правилата. Искаш ли да нарежи? Разбира се. Защо? Тя е хубава жена и е втеляна жена и красива и всичко. Кой харесваш най-много? Всичко, цялото му тяло. На жената тялото харесвам, аз иначе полицето не ми трябва и нямам нужда от полицето. А като легнеш, можеш ли да стане след това? Разбира се. А? Да. След колко време? След като се върша моята работа и се изтаковам. И се става. А ти как мислиш? Вие как мислите? Ще легнете ли в легло с Мадонна? С Мадонна? Да. С Мадонна в легло да легна аз? Да. Никога. Защо? Защото аз имам съпруга по-хубаво от Мадонна и отгоре това ли? Чай сега, не дей да стриваш да. Не стривам, бе. По-хубаво от Мадонна и отгоре това по-красиво, що ме е създал деца. Да. А Мадонна е една пачавра и корова. И тя има дете? Със съзвенение. Откъде е това дете и на кого е това дете? Откъде и на кого? Значи не е почтена. Така. Няма и баща, собствена баща няма, не се знаят кой е баща. Да. Аз имам деца, което е... Колко деца имаш? Три. Три. Какви? Две момиченца и едно момиченце. Да, са живи и здрави. И на Мадонна да е живо и здраво детенцето и вашето. Да. Обаче, нямам, да. Искам да кажа, с Мадонна моделен на легло, знаеш как? Как? Ако ме плаща. Колко? Еми, зависи над 100 долара. На 100 долара? Да. За по-малко не? Никога, защото е, за мен е, тя е пачавра и курва. А що се кръстила така Мадонна, знаеш? Еми, защото е била едно време артистка, по филмовете, нали се показва тялото, циците, това нава. Абе, сега да би е майката, бе. Да. И това е. А ви как мисли? Еми, аз също по-прагам. Ще легне, а? Не. Не щеш? Никога. Не ти ли харесва? Не. Жената ти е по-хубава. Даже и за 100 долара. Абе, не бе. Защото жена ми е по-хубава, по-красива от нея. А ако природно легнеш с Мадонна и жена ти разбере, какво ще направи жена? Ами всичко може да му прави жена. Ще изгоня ли? Никога. Не, никога не може да му гони. Защото предполагам ти, жена ми, който му може да прави... Да, веселина сте, господин. Да, веселина. Да. Жена ми, който му прави, то Мадонна не може да му прави всичко. Да му кажа, да ме сервира всичко това, но не може да го прави това. Мадонна не може. Да. Да ми каже, например, жена ми, докарай ми това, не може. Мадонна обича секс, друго нищо. А докажи на жена ми, докарай ми това, жена ми ще му докара под кръг. Веднага! Веднага! А не можете... Чуйте през нощта.